Правим поредната крачка към заедност. За нас е от изключително значение да научим първо младите хора да живеят заедно в любов, мир и толерантност и да се научат да допринасят за развитието на собствените си общества, независимо от това към кои точно принадлежат. Защото това е нашата Европа и нас ни предстои европейско бъдеще. Тачането на паметта на нашите деди е свещен дълг, който ние изпълняваме с достоинство. Отглеждайки този мемориал от 11 години, първо участвахме в възстановяването му с лични мои средства и след това го поддържаме вече в продължение на 11 години. С ясното съзнание, че тук всяка година на 6 май нашите млади хора, а и много хора минаващи на екскурзия през Република Македония, идват и отдават почет на тези, които дадаха живота си за националния идеал. А днес за нашето общо европейско бъдеще е от голямо значение да покажем отношение, да покажем цивилизационен ценз и да научим младите си хора, че навсякъде по света се цени светостта на дълга. Цени се героизма и себеотрицанието, а тези наши прадеди са желали наистина ние да живеем по-добре. Тяхната цел е била в един по-добър свят, обединени и заедно, по-силни и по-проспериращи, ние да сме един народ, който да бъде мерило за стандарт и за развитие. За нас е от изключителна важност, че тази година имаме специален гост, президент на Република България. Изказвам съжаление за това, че отново не можахме да стигнем до общ молебен. За упокоената молитва ще бъде изпълнена от нашите домакини от последните 8-9 години, Македонската православна църква, чието представители под ръководството на дядо Стефан, който е архиепископ македонски и охридски, ще води церемонията, а след това ще държи кратко слово пред гостите. Тази година очакваме рекорден брой посетители. Благодарим на всички служби и на президентството на първо място за този общ контакт и колаборация. Изказвам огромно съжаление за този неразбираем за мен бойкот от страна на македонския президент. Оставам това без коментар и разчитам на неговото по-нататъчно израстване в посока евроинтеграция в истински смисъл. И в заключение само искам да подчертая, че не по-малко тъжно ми е, че Българската православна църква няма участие тук. Тя все още не можа да разбере важността на духовното израстване на хората от двете страни на границата. Да бъдем заедно и в духовността и изповядвайки своята източноправославна религия. Тъй като наскоро имаме и най-българския и най-светлия празник 24 май, искам да цитирам отново професор Роже Бернар, който казва, че български език е латински език на цяла Източна Европа. Дори и само в тази връзка беше хубаво да направи жест нашата православна църква и да има свой представител тук, да не оставя нашия президент без придружител от Българската православна църква и едно съслужение щеше наистина да ни издигне в очите на международното общество.